Ще почне язъкът депутатите с реч, но нема да е реч, а ще е една приказка от дядо ми кажем. Василчо и неговото комшиче Настрадинчо, обаче Настрадин бил по-голем 2 години, дека какво пречека шамаре, дека какво пропече шамаре. И он оди дома на ваша тата, бе, това ме бие си не. Днеска, утре, вече 2-3 години бил. Трай си чедо, Аллах ще го накаже. Обаче, ти ли го укучерни родучи, Васко, 2-3 години, на екна един сам мъж като мене. И среща го на страница, почнал да го рито у коленцата. Той като го хвана, оти ми побил на врата. Бам и му стошил врата и вам го откарал да ми рекал. Тате, на Страдинчо е пострадал, бе. Ми пострадал, че да я ти кажах, дека Аллах ќе го накаже. Аллах, Аллах, тате, да дека я не попалах. И сега, една вълшебна свирка, която имитира 33 птици. Но за ваш късмет я изпуснах и се щупи. Само 2 звука ще ви дам. Много рано пее тоя пета, утре ќе се развали времето. Така. Живи и здрави, на всички желая. Слушайте и късмет. Карам по-малко, защото малко минути са ми дадени. Имитирам жетварки жени как пеят на нивото. Thank you.
всички много здраве, късмет, берете и с Бога напред!